Добро утро! Това е пожелание. Както е пожелание репликата да бъде светлина. Отвънка светлина, ние пожелаваме да бъде светлина. И защо пожелаваме да бъде светлина? Пожелаваме да бъде светлина и да бъдем чисти, защото не сме чисти, антената ни е малко повредена, увредена, приемника също не е баш уред, не е настроен точно на предната чистота, в резултат на което ние си пожелаваме да се оправи приемника, да го измиеме, да го изчистим отвътре с чаша и глътки вода и да го настроиме. А как става настроеното и защо? Ще ви изчита един текст от учителя, който казва така. На земята или в другия свят след 20-30 години ще разберете, че живота има единство. Точка. Само, че условията на земята са материални, трудни са условията. Тук е опитна станция. Когато на небето има известен проект, пращат хора на земята да направят своите опити. Когато завършат своите опити, вземат ги в другия свят. Там не се позволява никакъв опит. Там не се позволяват никакви прегрешения. На земята се позволяват всякакви опити, всякакви прегрешения. Като отидете в другия свят, като направите най-малко прегрешение, ще ви изпратят оттам. Като направите добро, може да слезете на земята по свобода. Вашата свобода е да помагате на хората. Тогава ще бъдете свободни, ще си изберете родители, каквито искате. Точка. Здравейте, драги съселени от нашето село. Нашето село, голямо космическо, добре дошли, тук където стават експерименти. И ние сме причината, изпълнителите на тези експерименти. Думата екс означава минал. Екс-министър, експеримент, експрезидент, експеримент, експортирам, експопитвам. На екс. И на земята или в другия свят след 20-30 години. В кой свят? В кой свят сме ние? Ние сме на земята, но всъщност, когато затваряме очички, пускаме шторите на прозорците, ние оцеляваме в другия свят, нашия невидимия свят, където липсва светлината, където липсва любовта, защото любовта е светлина, особен вид светлина, където липсва топлината, защото любовта е топлина, особен вид топлина, ще разберем, че в живота има единство и че нашия свят, този тъмния, може и е един с другия свят, външния, където е света на Бога. Това ни казва най-вероятно той. Само, че условията на земята са материални и трудни. Трудни за кого? Трудни за нас, тези, които не успяваме да постигнем това, за което става въпрос, да постигнем любовта, да постигнем светлината, да приемем топлината, в тая материя да загасим, да засадим и да отгледаме нашите чисти мисли, които са светлина и нашите чисти чувства, които са топлина и красота. Тук е опитна станция. Къде тук? Когато на небето има известен проект,
пращат хора на Земята да направят своите опити. Когато на небето има известен проект, пращат хора на Земята да направят своите опити. Кои хора пращат? Мен, теб, нея, нас, вас, те. Пращат хора, не пращат един. Пращат ни. Пратени сме. Пратени сме така. Пращат хора. Пращам. Отивам, давам на иконт нещо. И го пращам. Всичката щам означава болесно образование. Щам. Специален такъв вирус, който е болестен. Щам. Оттам при думата пращам. Се щам се. Когато завършат своите опити, вземат ги в другия свят. Когато хората завършат своите опити, когато ние завършиме своите опити, нашите опити. Опити за какво? Опити да се измъкнем от тук. Защото тук е трудно. Тук е материя. Опити да се измъкнем от материята. Се върнем в друг свят, в духовния свят, който не е божествения, който е духовния свят. Когато завършат своите опити, вземат ги в другия свят, т.е. най-вероятно в духовния, там в духовния не се позволява никакъв опит, там не се позволяват никакви прегрешения. На Земята се позволяват всякакви опити, всякакви прегрешения. И когато отидете в другия свят и направите най-малко прегрешение, ще ви изпратят оттам къде? На Земята. Тук. Между нас. Между вас. Между всички тук, които населяваме на тази Земя и сме грешни, защото сме направили прегрешения. Думата прегрешение преди думата решение. Тоест, с нашата шишарка сме взели грешното решение, тръгнали сме по грешния път и сме се отзвали на грешното място, където е пълно с грешници. И ние, учениците на така наречения учител, сме тук. Защото тук е сортирано само от грешници, които са изпадали като гнили круши от онзи свят така, както сега от нашия свят изпадат като гнили круши разни болни, които са жертва уж на някакъв вирус, а те всъщност са жертва на неправилния си начин на живот. На неправилните решения, които са взели. Когато направите добро, може да слезете на Земята по свобода. Как може да направим добро, ако нямаме добри мисли и добри чувства? Ако имаме добри мисли и добри чувства, много лесно се прави добро, защото постъпката е резултат на нашите добри чувства и нашите добри мисли. И тогава, като събереш А плюс Б, се получава С, и понеже А плюс Б са добри, и С също е добре, и се получава една формула. Вашата свобода е да помагате на хората. Тук, на Земята. Нашата свобода е да помагаме на хората. Нямаме друга свобода, разбирате ли? Ограничена свобода.
но пак свобода. Тогава ще бъдете свободни да си изберете родители, каквито и желаете. Кога? Това тогава е отговор на един въпрос. Кога? Вие знаете едно детенце. Вика, мама, кога ще стигнем на морето? Татко, кога ще стигнем на морето? И през малко време пита, кога? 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 И отговор е тогава, когато стигнем. И тук отговор е тогава, когато стигнем, когато ние се осъзнаем и тогава няма да посрещаме светлината, защото светлината отвън е външна светлина. Тогава няма да пеем отвън, ще пеем отвътре, защото светлината ще е вътре. Тогава ще напуснем опитната станция, която е Земята, и ще сме изпълнили проекта който е известен. И ще сме привършили своя опит с постижение. Думата постигам преди от всичката стига. Престани. Престани да опитваш. Кога ще престанем да опитваме? Когато постигнем. Като част от нас, като част от вас, посрещам и очаквам светлината да зарадва моята душа. Сила изворна течуща. Зум мезум. Зум мезум. Бином тумето. Някой път ще си преведа тези думи. Кога? Когато? Кога? Тогава? Когато разбера грешката си, прегрешенията си, следствие от моите решения, което трябва да направим всички ние като отбор, защото ние сме свързани души. Свързани и завързани души, които трябва да се освободи. И като едно светло балонче с усмивка и радост да полетиме към небето. Където е нашия предишен дом, където е нашия истински дом.
думата и всичката дом, или от всичката. Ооо!